Добър вечер. На какво дължиме това присъствие на толкова габровци тук? И не всички са габровци. Радваме се, че сте между нас. Радвам се, че Хана е между нас. Тя е дошла да се молим за нея и за служението, което върши. И ние ще се молим за нея, разбира се. Добър вечер и на тия, които ни гледат на своите камери. Днес си облякох тази риза и я запасах в панталона си. И попитах малкия ми син, как ми стои тази риза? И той каза, много добре, обаче ти се вижда малко коремчето. Викам, а тогава ще извада отвънка. Къде видя коремче? Няма коремче. Така че, затова съм с извадена риза отвън, ако се чудите, за не би да разберете, че имам корем. Ще продължим с... Това няма нищо общо с това, което ще четем и ще говорим. А може и да има. Както разбирате, аз изобщо не съм суетен. Това ми е твърде чуждо и нищо общо няма с мене. Но, все пак, когато човек е достатъчно смирен да си признава, има шанс да се промени. Особено като съм така се перил напред, още поне 50 години да живееме, така че има шанс да се промена. Въпреки, че ако ме питате, искам още утре да си хода с Господа, но тъй като на много работа за вършене, трябва да я свършим първо. И така отиваме на книгата Съдии, която се върти в един кръг, един цикъл след друг се повтарят. Тъкмо хората влязат час и айде пак забравят Бога и се върнат назад. Това не е така с нас и с българите. Ние като веднъж се доближим до Бога, повече не го забравяме, никога не се връщаме назад. Всъщност, очевидно не е така и затова четем това слово, което ни провокира и ни кара да се огледаме и да видим на къде вървим, къде сме, кое е добро за нас и кое не. И така отиваме към следващия съдия, който е много известен съдия. Съдия, та даже двама съдии, и които действат по едно и също време. Досещате ли се кои са те? Досещате се. Добре. Предполагам, че всичко си знаете и си знаем, защото тогава да го четем. Всъщност, добре е да си припомнеме това, което вече знаем. Става въпрос за Варак или Барак и Девора. Като ви казвам Барак, може си мислите за който Барак си искате. Но очевидно името Барак Обама произхожда от библейския Барак, защото това не е Варак. Се чуда откъде ги измисляме тия. И Девора. Защо е Девора, като е Дебора или Дебра? Не знам как се произнася на еврейски, но е с Б при всички положения. Знаете ли какво значи Дебора или Дебора? Моля? Не знаете ли какво е Девора? Толкова просто. Значи пчела. Много духовно име, нали? Девора значи пчела. А Барак, знаете ли какво значи? После ще ви кажа какво е Барак. А знаете ли какво е... да, като го кученце. А знаете ли какво значи Лапидот или Лафидот? А знаете ли кой е Лафидот или Лапидот? Не. Това е мъжа на Девора или на Дебора. Той е най-важният, не е Дебора. Дебора, жената на Лапидот или Лафидот. Лафидот означава факла, факел. А пък Барак означава светкавица. Много интересно, нали? И така четеме четвърта глава. Четвърта и пета глави са историята за Барак и Девора или Девора и Барак. След смъртта на Аот, израилтяните пак извършиха зло пред Господа. Затова Господ ги предаде в ръката на хананския цар Явин, който царуваше в Асор, чийто военачалник беше Сисара, който живееше в Аросет езически. И израилтяните извикаха към Господа, защото Явин имаше 900 железни колесници
и жестоко притесняваше израелтяните в продължение на 20 години. В това време съдия над Израил беше пророчицата Девора или Дебора, Лапидотовата жена. Тя живееше под Деворцината палма, между Рама и Ветил в Ефремовата хълмиста земя. Израелтяните ходеха при нея за съд. Тя прати да повикат Барак, Авиноамовия син от Кадис, Нефталимов, и му каза: не заповяда ли Господ Израилевия Бог? Иди, отдели се, отегли се на хълма Тавор и вземи със себе си 10 000 мъже от Нефталимовите и Завулоновите синове. И аз ще доведа при теб реката, при реката Кисон, Сисара, военачалник на Явиновата войска, с колесниците и множеството му, и ще ти го предам. А Бараки отговори: ако дойдеш и ти с мен, ще отида. Но ако не дойдеш с мен, няма да отида. Типично приказките на един мъж. А тя каза: непременно ще дойда с теб, но славата няма да е на теб в похода, на който отиваш, защото Господ ще предаде Сисара в ръката на жена. И така Девора отиде с Барак в Кадис. Барак свика за Волоновите и Нефталимовите войни в Кадис и след него тръгнаха 10 000 мъже. Дебора също отиде с него. А кенеецът Хевер, от потомците на Моисеевия тъст Овав, се беше отделил от кенейците и беше издигнал шатрата си до дъба при Сааним. Трябва да ви обещая другия път, като седна на първия ред, ще си сложи един човек до мен и си приказваме. А кенейцът Хевер от потомците на Моисеевия тъст Овав се беше отделил от кенейците и беше издигнал шатрата си до дъба при Сааним в близост до Кадис. Известиха на Сисара, че Барак, Авиноамовия син, се изкачил на хълма Тавор. Затова Сисара свика от Арусет езически при реката Кисон всичките си железни колесници, 900 на брой и цялата войска, която беше с него. Тогава Девора каза на Барак: върви, защото това е денят, в който Господ предаде Сисара в ръката ти. Не излезе ли Господ пред тебе? Барак слезе от хълма Тавор заедно с 10 000 мъже с него. И Господ разгроми Сисара с острието на меча пред Барак и разби всичките му колесници и цялата му войска. Самият Сисара слезе от колесницата си и побегна пеш. А Барак преследваше колесниците и войската до Арусет езически. И цялата войска на Сисара падна под острието на меча. Нито един не оцеля. Сисара избяга пеш в шатъра на Яил, жена на кенееца Хевер, тъй като имаше мир между Асорския цар Явин и дома на кенееца Хевер. Яил излезе да посрещне Сисара и му каза: отбий се, господарю мой, отбий се при мене, не бой се. И когато отиде с нея в шатрата, тя го покри с черга. А той я помоли: дай ми, моля те, да пия малко вода, защото ожеднях. И тя развърза мях с мляко и му даде да пие и пак го покри. Сисара й каза: застани при входа на шатъри, ако дойде някой и те попита: има ли някой тук, кажи: няма. Тогава Яил, Хеверовата жена, взе един кол от шатъра, взе и чук и като отиде тихо при него, заби кола в слепоочието му, така че колът се заби чак в земята, а той, както беше уморен и спеше, дълбоко умря. И така Барак гонеше Сисара. А Яил излезе да го посрещне и му каза: ела, ще ти покажа мъжа, когато търсиш. И когато Барак се отби при нея, ето Сисара лежеше мъртъв с кола, забит в слепоочието му. Така в онзи ден Бог покори ханаанския цар Явин пред израелтяните. И ръката на израелтяните постоянно наделяваше над ханаанския цар Явин, докато го унищожиха. И в онзи ден запяха една песен, това е вече следващата глава, която повтаря цялата история, която току-що прочетохме. Много интересна история. Историята за това как две жени избавят Израел. Казах ви, типично поведение за един мъж, както си спомняте. Всъщност това не е типичното поведение за един мъж. По-скоро за една жена. И сякаш ролите са разменени. И си зададох въпроса: защо съдия над Израил е една жена? Можем да си отговорим отчасти на този въпрос, като проследим диалога между Варак
и между Дебора, или Барак и Дебора. И да видим някои белези там. Но интересното, първите неща, които ми правят впечатление най-напред, е повторението, както вече го забелязахме, отново и отново евреите се връщат назад. И второто е, че за цели 20 години бяха притискани израелтяните, и освен, че бяха притискани за 20 години, всъщност това притискане или причината да извикат към Господа беше жестокото измъчване от страна на този цар и неговия военачалник Сисара. И най-напред си задавах този въпрос. До кога Господ ще ги търпи? Колко пъти трябва да се прощава? Отново и отново и отново израелтяните се връщаха назад. И Господ отново и отново и отново им показваше милост. И мисля, че това ще го забелязваме както в себе си, така и в хората около нас. Аз мисля, че ние сме много склонни да си прощаваме на себе си, но ни е много трудно да прощаваме на околните и да ги търпим. А трябва да достигнем до там, че както на себе си прощаваме, така и на околните да прощаваме. Или да ги търпим. И другото, което така ме впечатли, както вече ви споменах, е причината, поради която израелтяните търсиха Господа. Те го търсиха, понеже бяха много притеснени. Този цар ги измъчваше жестоко в продължение на 20 години. Следващото също нещо, което ме впечатли, е защо цели 20 години чакаха, за да извикат до Господа, към Господа. 20 години не са ден, не са два. 20 години ги турмоз и накрая те извикаха към Господа. И така извикаха, че да ги чуе. И си мисля, че понякога причината е, че човек заспива или е в някакво състояние на сън и не знае какво прави. И трябва нещо да го разтърси и да го извади от това състояние. И се запитах, аз спа ли или съм буден? Трябва ли Господ да ме разтърси, за да изляза от някакво състояние, или аз съм буден? Ако спиш, Господ ще те разтърси. Всички, които спят, да кажат амин. Не мавите, защото Господ ще ви разтърси. Господ ще ни разтърси. И така. Знаете ли, мисля си, че много ме натъжава факта, че в днешно време нашите взаимоотношения се градят на същата база, на която се градяли взаимоотношенията към Бога и помежду хората по това време. Тези хора потърсиха Бога, защото им беше тежко и искаха те той да ги освободи, да им помогне. И се питам, защо ме търсят мене хората изобщо? Ако изобщо ме търсят. Ако някой изобщо ме търси, защо ме търси? Знаете ли, защо ме търсят някои хора? Някои хора ми се обаждат по телефона, защото искат да им кажа някой телефонен номер на човек, който им трябва. С други думи, аз съм телефонен указател. Пасторе, може ли ми дадеш телефона на еди кой си? Не може, защото аз не съм телефонен указател. Имаше време, когато ми се обаждаха всеки ден за по 2-3 пъти да им дам този телефон или он. И накрая си казах, аз телефонен указател ли съм? Или съм лукова глава? Край с телефонния указател. Други ме търсят за друго, трети за трето. Понеже имат нужда от нещо, от някой, от насърчение, от споделяне, от влияние, от ходатайство. Някои имат нужда от работа и си казва, той знае всички, познава, може би ще може да ми помогне да намеря работа и така нататък, и така нататък. Разбира се, моите най-близки не ме търсят за такива неща. И всъщност ми става много тъжно, защото много хора ме търсят не за да прекарат време с мен,
А защото имат нужда от нещо. Ами аз защо търся хората, се питам? Ми може би по същата причина. Е, има хора, които аз търся, защото ми е голямо удоволствие да съм с тях. Не съм сигурен дали на тях им е голямо удоволствие да са с мене. Обаче това е друг въпрос. Няма да си отговарям на него. И макар да знам, че може никой да не ме търси, защото иска да е с мен, понеже съм прекрасна личност и е голямо удоволствие човек да си прекарва времето с мене. Има един, който ме търси, защото иска да си прекара времето с мен. Ще направя една пауза, защото трябва да си намерят место тези двама. За първи път, вероятно, дошли хора. Бихте ли ги опътили да си намерят едно место? Супер. Две даже места. И знам, че има един, който иска да прекара време с мене. Защото се интересува от мене, а не се интересува нито от моето жилище, нито от моите придобивки, нито от моята външност, нито от моите пари, сила, влияние, власт или каквото и да имам изобщо, ако го имам. Или си въобразявам, че го имам. А защото иска да бъде с мен. И знам, че Бог очаква също от мен. И знам, че Бог очаква такива да бъдат взаимоотношенията помежду ни. Не да се търсим, защото ни трябва нещо от другия, а защото искаме да прекараме време с него, защото го обичаме, защото е ценен. Мисля си, как ли ще бъде, когато започна да остарявам? Нали, честно да ви кажа, такова време не мисля, че ще дойде някога, защото ще си остана винаги млад, ако не на външност, поне вътрешно. Но когато човек напредва във възраст, вероятно не става по-силен. Вероятно не става по-красив и по-популярен. Може да има повече пари обаче. Това е причината да бъде търсен. Но може и да няма. Както повечето хора в България, като почнат да навлизат възраст, нямат повече пари, а имат по-малко пари. За какво да ги търси човек тогава? Почва да поглупяват малко и да стават заядливи. За какво да ги търси човек тогава? Ако никой не се вижда в тая картина, аз се виждам в тая картина, така че да не се обиди някой случайно. Има нещо, за което да се търсим и да прекарваме време. Това ме порази. Тия хора търсеха Бога, защото имаха нужда да им помогне и после го забравяха. Много ме наскърбява това. Искам моите приятели да ме търсят, не защото имат сметка от мен, а защото са ми приятели. Искам моите приятели да не ме изоставят, когато видя, че бъркам, а да продължат да ми бъдат приятели. Защото ме обичат. И са ме обичали не защото съм съвършен. И това ме кара аз да се чувствам спокоен и да им покажа, че наистина не съм съвършен. Иначе непрекъснато опитвам да ви доказвам колко съм съвършен. И това е което всички ние правим. За да може да ни обичат хората. И за да може да ги запазим по някакъв начин. Да не би като сбъркаме да ни изоставят. А това е пълна глупост. Защото това няма нищо общо с истинската любов. И ме впечатлява и този факт, че Бог, въпреки това, че знаеше, че го търсят корисно, не е сръдлю, но им показа любов и милост. И им показа избавление. Като знаеш, че пак ще го забравят след няколко години. И въпреки това, той им протегна ръка. Уникално, нали? Много ми харесва това. И искам да го взема и да бъда същия като него. Да прощавам не защото някой няма да се греши след това, а да прощавам защото обичам. И така отиваме към Дебора, която, както разбрахме, е една пчеличка или означава пчела, и към Барак. И изведнъж, нали, научаваме, че тя е съдия над Израел, една жена, която изпраща до Барак или до Барак послание. И това послание гласи: не заповяда ли Господ Израилевия Бог? Иди, отегли се на хълма Табор
и вземи със себе си 10 000 мъже от Нефталимовите и Заволоновите синове. И аз се питам тука, значи тука разказа е много сбит. Защо тая жена се обърна точно към Барак? Кой е Барак? Защо не се обърна към някой друг? И как така му каза, Бог заповяда, събери 10 000 мъже? Аз искам да ви питам вас, можете ли е така да отидете и да съберете 10 000 мъже? Как ви се струва? Е така, някой да отиде да събере 10 000 мъже. След това тук се казва, че Бог заповядва да събере 10 000 мъже от две племена. Не от 12 племена, а от две племена. Заволон и Нефталим. Или Нефталим и Заволон. Оказва се, че той е от едното племе. От Нефталимовото племе. Което ще рече, че има скрита информация, която ние не знаем. Очевидно, Барак не е бил кой да е. Вероятно е бил някакъв далечен роднина на Барак Обама. Затова е бил издигнат в обществото. Или пък Барак Обама е някакъв далечен роднина. Малко прилича на евреин. Какво ще кажете, нали? Но най-интересното е, че зад него седи едно еврейско лоби. Той не може да бъде избран президент без евреите да кажат да. Много интересно. И това не е скрито. Така че затова се опитват американските президенти да спечелят благоволението на евреите или на Израил. Както и да е, отклонихме се. Барак, очевидно, не е бил случайен човек. Бил е познат. Бил е силен мъж. Влиятелен мъж. За да може да събере 10 000 души, е така. Следователно, не е бил кой да е. И тя се обръща към него. Очевидно и тя не е кой да е. Известен съдия. Божието слово е идвало чрез нея. И от този разговор между нея и между Барак можем да разберем защо всъщност Бог издига една жена. Ами, може да погледнем отклика на Барак от два ъгъла. Единият ъгъл е, че този човек е искал да бъде 100% сигурен, че Бог ще дойде с него. Затова е казал, аз няма да отида без теб, каквото ще да стане, защото искам да знам, че Бог е с мен. От друга страна, може да го видим като един страх и неверие. Ако Бог ти казва, отивай, не е нужно някой човек да идва с тебе, за да ти доказва, че Бог е с тебе. Моите везни накланят към втората ситуация. Ако Бог ти е казал нещо, вярвай го, стъпи върху него. Не е нужно някой човек да идва и да ти доказва това. Ако си мъж, стъпвай на Божието слово и върви напред. И си мисля, че в Израел нямаше мъж съдия, защото мъжете не си бяха на мястото. И някои жени поклащат глава. Днеска мъжете на мястото ли са, скъпи сестри? Знам какъв е отговора. Не. Ами тогава бих се обърнал към вас. Сложете ги на мястото им. Сложете ги тия мъже на мястото им. Когато един мъж не си е на мястото, Бог слага жена. За срам на мъжете. Жени ще ви управляват. Защо мъжа не е глава на семейството вече? Защото не иска да носи отговорност. Цялото ни общество е общество на безотговорност. Всички други са виновни, но не съм виновен аз. Жената, която ми я даде, тя е виновна. Жените са виновни. Знаете ли, аз се хващам много пъти за това да се оправдавам. Защо моят живот е така или иначе? Що се случва това или онова? Защото всички са ми виновни. Всички ме дразнат. Обаче най-големият проблем съм си аз. И всъщност, от мен зависи как ще се развие моя живот. Ей, какво голямо самочувствие, ще кажете вие, имам аз. Не, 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 не. Бог ни е дал в ръцете да правим избори, да вземем мястото си и да управляваме живота, а не да оставяме обстоятелствата и живота да ни управлява. Бог да ни управлява. Бог да управлява живота ни. Амин. Жените да си на мястото, мъжете да си на мястото. И тогава ще има хармония. И всъщност, като цяло, един от основните изводи е, че Бог управлява,
Бог избавя. Силата е от Него и Той може да избавя и чрез жени, и чрез деца, и чрез магарета, чрез когото си поиска, може да избавя. Но най-вече Той иска да избавя чрез мъже. Но когато няма мъже, Той ще избавя и чрез жени. Защото силата е Негова. И това е много добър урок и за нас мъжете, които си мислим, че управляваме, а не управляваме. Бог управлява. Така че, нека да имаме мир и да сме спокойни, че Бог не е изпуснал света от контрол. Това ми говори и за следния факт, че Бог може да управлява и чрез Бойко Борисов. Може да управлява и чрез Росен Плевнелиев или Плевенлиев, Плевнелиев, както ви хареса. Бог може да управлява чрез когото си пожелая и Той управлява. И това, жени, искам да ви кажа, че важи за вашите мъже. Бог може да управлява семейството чрез мъжа, който ви е дал. Колкото и невероятно да звучи. Амин! Амин! Това изисква вяра. И така, виждаме следващото нещо. Бог говори и му казва: иди, оттегли се на хълма Тавор и вземи със себе си 10 000 мъже от Нефталимовите и Заволоновите синове. И аз ще доведа при теб, при реката Кисон, Сисара, военачалник на Евиновата войска. Виждаме две страни, които участват в това събитие. Барак и Бог. Бог казва на Барак: иди и събери 10 000 мъже. И аз ще ти доведа Сисак. Не може ли Бог да каже: иди си легни под крушата и аз ще ти доведа Барак. И главата му е така, бум, ще тръкълне в твоите крака. А ти иди просто и си легни под крушата и си спи. И защото Бог и на съне дава на своя възлюбен. Амин! Ами, вижте, много интересно. Тук ни се казва, че чрез това събитие ние имаме дял, първо. И второто е, че ние водим война. Ей, това, което разглеждаме непрекъснато е, че ние сме в една война. И тая война Бог ни учи да воюваме. Всеки ден ние воюваме. Всеки ден ние воюваме. За всяка педя земя ние воюваме. И всеки ден трябва да взимаме решения. И всеки ден ние воюваме. Не е да легнем на леглото си и да спим и да кажем сега Бог ще воюва за нас. О да, ние може да легнем на леглото си и да спим и пак воюваме. Дори когато спим, воюваме и когато се събуждаме, воюваме. Защото ние имаме дял в цялата тая работа. Бог ни учи да воюваме. И Бог прави войната ни успешна. Ако ние не сме с Бога, нашата война е загубена. Ние сме загубили войната. Но срещу нас има интелигентен враг. И това не трябва да го забравяме. Срещу нас се води война и ние воюваме. И трябва да воюваме по правилата и можем да воюваме. Ние не обичаме да воюваме. Ние искаме да си легнем и да си почиваме. Ние не искаме болка, не искаме страдания, не искаме конфликти. Няма начин без конфликти и няма начин без болка да минем в този свят. Моята жена тая година боледува няколко пъти. И това е признак на отслабена имунна система и на изтощение. Тази година аз не съм боледувал, защото са минали само 2 месеца, но и миналата. Това е защото съм герой, защото съм много силен. Ами, не, има един фактор, който зависи от нас хората. Разбира се, има много фактори, които не зависят и някои болести не зависят от този човешки фактор. Но от нас зависи ние да упражняваме тялото си, да го тренираме. Ние да го натоварваме и да се грижим за него.
На нас не ни се иска да натоварваме тялото си. Ние живеем в едно общество, което е напълно обездвижено, парализирано. Няма натоварване. Знаете ли защо? Защото ако можеш и до туалетната да отидем с кола, и до там щяхме да отидем с кола. Да, така е. Защото ние не обичаме да се натоварваме. Ние не обичаме натиска. Трудно е сутрин човек да стане и да отиде да тренира. Освен ако не трябва да отиде на работата си, като ходи пеш поне 10 км. Обаче никой не ходи в работа си пеш 10 км. Ще си найме такси, ще си вземе или ще си купи кола, или какво ще направи там, за да мога ходи на работа, ако може вътре в офиса да влезе с колата. Защото не обичаме да има съпротивление, да има болка, да има натоварване. И с жена ми се увещаваме да започнем да тренираме заедно. Защото обездвижването е голям бич. Голям бич. Когато човек се натовари здраво, тогава тялото му има съпротивителни сили. Разбира се, не говорим за тия фактори, които не зависят от нас. Има такива болести, които не може да ги предотвратим с движение и с какво ли не. Какво искам да ви кажа? Искам да ви кажа, че Бог иска да ни дисциплинира и ни вкарва в тежки ситуации. Които тежки ситуации са от Бога. Те не са от дявола, те са от Бога. В тия ситуации ние трябва да воюваме и трябва да спечелим битката. Виждаме двете неща. Бог води битката, той доведе си Сара, той го предаде в ръката, но тия хора трябваше да съберат 10 000 мъже и да отидат да се бият. И да се бият на сериозно, а не така просто да се бият, като седат и си размахват мечовете и си пеят. А да се бият. И това е сериозна битка. И това е във всяка една област. Трябва да се бием за семейството си. Трябва да се бием за вярата си. Сега гледаме и по телевизия. Аз по телевизията не го гледам, защото не гледам общо взето телевизия. Но чета в интернет за тия безумия, които извършва тази ислямска държава. Ужасяващи неща. И колкото и да са ужасяващи, искам да ви призная нещо. Аз завиждам на тия египетски християни. Не знам дали мога да ми повярвате. Защото те сега са в обятията на своя Господ. Защото тия хора издържаха. И не завиждам на маса български християни, които са пленени от удоволствията на този свят и си въобразяват, че са християни. И не могат да си дигнат някои части да дойдат на църква. Защото е много трудно да се дойде на църква. Много трудно е да се отдели малко време за Господа. И толкова години съм идвал на църква, сега стия толкова вече, ще си почивам. Това е загуба на битката. Там е виждаме колко е жестока битката. Но тук, понеже няма, виждаме. И ни задушава постепенно, постепенно ни задушава. И си мисля, че тук се изисква много повече мъжество и геройство. Човек да устои през годините, ден след ден, след ден, след ден, след ден, след ден. Да върши това, което Бог иска от него. Да постоянства в Словото, да постоянства в молитвата, да търси Господа, да подава ръка, да обича, да прощава. Това е сериозна битка, сериозна война, която има две страни. Бог е с нас и Той ни подарява победа. Той учи ръцете ни да воюваме. И знаете ли, ще завърша с това. Преди няколко дена си задавах следния въпрос. Защо, Господи, нямам достатъчно средства да завърша тази сграда? Защо нямаме достатъчно средства? В интерес на истината, Бог ни е дал много средства. За да стигнем до тук, то не става просто е така. Но не са достатъчно. Аз искам още. И като си задавах този въпрос и на себе си и го задавах на Господа, Бог ми отговори много ясно. И ми каза така. Имаш толкова средства, колкото можеш да владееш. Ти можеш ли да владееш себе си? И аз се замислих. Не, че преди това не съм мислил. И си казах, знаеш колко ми е трудно да владея себе си. Много е лесно да плякнеме шаблона. Бог ни е дал дух на сила, любов и себевладение. Нали? Аз се владея себе си.
Я погледни огледалото и ми кажи колко се владееш. Какво владееш? И аз поглеждам огледалото и виждам, че аз много трудно се владея и на места не се владея изобщо. Или нямам власт над някои области в живота си. И Бог ми казва, еми, давам ти толкова, колко можеш да владееш, защото другото ще убие. И се замислих за още две неща. За хубавите жени и за богатите мъже. Знаете ли в каква посока се замислих? Замислих се пак в същата посока. Хубавите жени са изключително изкушени. Да си мисля, че всичко им е позволено. Защото могат да постигнат всичко със своята хубост. И не могат да се владеят. И много от хубавите жени тръгват надолу. Защото не могат да се владеят. Не могат да кажат, не всичко ми е позволено, независимо, че съм хубава жена и мога да постигна всичко. Същото е с богатите мъже. Богатите мъже си казват, всичко ми е позволено. Всичко мога да си позволя. И се изисква голяма дисциплина, за да кажеш, не, не ми е позволено всичко. Това е което се случи с Соломон, богатия мъж, най-богатия мъж. Тръгна напряко на Божието Слово и свърши зле. Защото богатия мъж забравя, че не всичко му е позволено. И това прокънтява в моето съзнание. Дадено ти е толкова, колкото можеш да владееш. Ако можеш да се владееш повече, ще имаш повече. И то не за да го имаш, аз да го употребяваш правилно. Защото ако не се владееш, то ще убие. Защо ви го казвам това? Защото това е войната. Ние да владеем себе си. Ние мечтаем да владеем другите. Не можеш да ги владееш, ако не владееш себе си. Затова Бог ни е дал дух на сила, любов и себевладение. Това е силата му. Да обичаме и да се владеем. И да служим. И живота ни да бъде смислен и градивен. Това е войната, която водим. Във всяка една област. Това е войната, която се води срещу нас. Да не може да се владеем. Да бъдем тласкани и завличани от различни заблуди и учения. От различни страсти, които да погубят душата ни. Бог иска да се владеем. И Той побеждава. И това става, когато извикаме към Него. Когато го търсим. И аз се моля на това. Нека нашето християнство да бъде жажда и глад за Господа, за самия Него, а не за това, като ни потрябва малко да викаме и после да го забравим. А да го търсим непрекъснато. Защото Той е прекрасен. Нали? Амин. Дали ви приспах сега? Не съм, нали? Май да съм ви приспал, пак голям успех. Така че, Бог избавя чрез две жени. Избави чрез две жени. Записа го и каза, аз царувам. И ни казва, имам нужда от мъже. Искам да издигна мъже, които да заемат място си, които да търсят Господа, да търсим Господа с цялото си сърце за Него и да се грижим, да носим товара, който ни е поверил, да се бием във войната и да я спечелим. И да видим то нашия град, то нашия квартал, тая наша страна спасена, осветена, събудена, запалена за Господа. Амин. Бихте ли си изправили да се молим? Отче святи, благодарим ти за твоето слово и за историята на Израил, за историята на човешкия род. И също за твоята грижа за човечеството, за твоята търпелива любов, в която няма упрек. Благодарим ти за това, Господи. Нека бъде слава на твоето име. Покланяме ти се, жадуваме за теб и искаме да те виждаме, искаме да те търсим, искаме да те уважаваме, да те почитаме. О, колко много си изкушенията всеки ден, да си отклоним погледа от тебе и да тръгнем след най-различни неща. И невинни на пръв поглед, и по-тежки,
Моля те, Господи, пази ни да устоим, следвайки една правилна посока. Да не се заблудим, да не се отклоним от пътя. И така заедно да ходим и да се наслаждаваме в един истински богат и благословен живот. На добри и топли взаимоотношения, истински взаимоотношения. През скърби, през радости да бъдем калени и да бъдем изградени, да вършим Твоята воля. В името на Исус те моля, Отче, за всичко това. Амин.